Здравейте на всички, Кирил Димитров се казвам, от Поморие. Частен бизнес, обществен, така, активен гражданин и желая да изразя позицията на много мои съграждани. Сега по време на сега много хора са заети и не можахме да организираме повече хора да дойдем така да кажем какво мислим. Предният път, на първия опит за обсъждане, бяхме квалифицирани странно като малка група, но не беше така. Всъщност така е обидно опитите една реална ситуация да се манипулира и да се представя по друг начин. Този път разбрахме, че ще бъде така на експертно ниво, кметовете ще имат възможност, така решихме не толкова емоционално и без лично отношение да изкажа така хората какво мислят и как се чувстват от всички опити през последните 20 години, така да ги кажа. Нашия парламент, Велико народно и след това каквото се случваше и сега пореден опит. Значи с всички тези неща, които се вършат, почваме рамсарските споразумения, действията доста агресивни, активни на зелените организации след 1997 година. Карат така нас, хората на местните, където имаме собственост и да развием някаква дейност, да се чувстваме като жертви, като всеки един засегна терените му. Специално аз нямам някаква собственост, която се засяга. Но впечатлението, което ни прави, това решение, което е взел парламента и тази идея за национален парк без никакви мотиви, говори, че може би по някаква програма се предвиждат някакви евентуално огромни суми европейски пари да потекат насам и много набързо са решили хората да се приеми за последно така една поредна европейска далавера с техните европейски приятели. Начинът, по който се тръгва така набързо, както много процедурни изказвания, между които са по-запознати, господин кмета на община Поморие и моите съграждани и приятели от Българска асоциация, Национална асоциация Българско Черноморие, те са по-навътре в нещата. На мен ми говори всичкото за това. Тръгва да се прави нещо, едни пари да се взимат, как това ще се управлява, как се случи една огромна територия. Целта е набързо да го направим, да вземем там да потекат някакви пари, да се облагодетелстват някакви хора, безогледно да се погазват интереси на цели региони, общини, включително, което направи впечатление, къде така остро реагирахме на предния опит за обсъждане. Това, където булевард Яворов в организираната част на града, което така не екзалтира, защото има проекти за развитие на града. Затова бяхме толкова остри предния път, като булеварът да продължи да свържи стария новия град, да има някакво пристанище точно там. Изведнъж хубаво живеят някакви живинки. Дръвчета, хращчета, може да се парково зелени някога на гарата. Засели се някакви градинки, след като гарата отдавна функционира. Значи веднъж създаваме условия, като се случва разруха на определен стопански регион, където беше на града, завеждат се един куп градинки, може би на време са студени за вредители. Някой професор решава, че тези градинки са много ценни, много важни, нали? И изведнъж 2 км от града става национален парк Българско Черноморие. На всичкото отгоре, където бащиният ми дом на булевард Яворов, където е паметника на Яворов, по там директивите за хабитатите за животинките, видри живеят, не знам си какво живее, моя дом попада в чувство, че резерват ще стане в един момент. И значи аз тази европейска политика и проводниците в България, където Европа забелязваме в последните 15 и повече години зачита повече правата на животни на геовете, прави много против своите граждани, като изнесе сумата заводена в Китай, нагоре-надолу. На нас тази Европа не е харесана и всичко по техни идеи, което не се съобразява с човека, с неговото бъдеще развитие. Аз също съм така екологично настроен човек, може би не знаят медиите, като правихме референдума и похвалихме проекта Бургас Александрополис. Ръководих и стратегията на тези неща. Социология съм завършил, магистър.
доста ги разбирам нещата. Как се прави, как се случи, тогава успяхме. Не мога да кажа, че съм против природата, след като съм работил за една кауза, която ще унищожи целият Бургаски залив и регион. Тогава работихме заедно, така морално подкрепени бяхме от Зелени Балкани, ние изнесихме нещата от гърба си. Гражданите, нали, го изнесехме. След това, те пък така напукват в гърба ни, нали. Там съм засегнат солено тъжно, както ще ги прижавате 14 декара солница наследство от Банове. Няма тъмно. Хубаво езерото, камъни на работи, нека да ги няма. И това съм решил да пожертвам. Но когато нещата станат прекалени, не мога да се чувствам жертва постоянно на постоянни някакви издевателства. И аз се обичам природата, никой от тях не е в комплекса, в който имам собствено си го работим, дори той е единственият на Българското Черноморие с огромна морава, озеленено 3 декара и половина, пространство, деца и работа, нали, не допуснали предоставяне, така нататък. Аз доста съм така прорабито и зелен човек, аз ходя на палатки на юг, в Странджа и така нататък. Но нещата не трябва, това искам да кажа, прекалява се и вие ми карате нетолерантни към вас и остри, и ако продължавате в същия дух, нещата ще ги направим по същия начин, като предния път. Добре, благодаря ви за гостоприемството. Искате ли да, не е неуважително, ако сложим някакъв регламент за изказване, защото колкото повече хора се изкажат, според мен колко по-добре ще бъде, колко повече мнение чуем. Ако искате 3-5 минути да е максимум едно изказване, кое ви се струва по-добре? 3 минути, добре. Благодаря ви. От вашето изказване ми направиха впечатление, нали, освен обещанието за гостоприемство като предишния път, две неща. Наистина, финансовата издръжка, финансовата обосновка на бъдещ такъв парк е сериозен проблем. Това е един от неговите минуси. Това се отчита на всички обсъждания, така че това също ще залегне в протокола. Следващото, което ми направи впечатление, то смятам, че трябва да залегне в протокола, е това, че именно неустойчивият подход е в основата на всички проблеми. Това, че прекомерното залитане по, да кажем, по определени зелени идеи нарушава интересите на бизнеса и обратно, ако бизнеса, защото неговата концепция, знаете каква е, да максимизира печалбата, отиде в друга посока, не говоря за вас. Вие сте примера, вие сте пример, вие сте намерили зеленото си решение, в рамките на вашия комплекс имате зелена територия. Така че нека да сложим 3 минути регламент, заповядайте вие, защото отдавна искахте думата. И докато вземете думата, аз ще предложа тогава сега да няма презентация, а когато се слезе на ниво община, отделна агломерация, отделна административна единица, там да се гледат картите и там да се проведе в смисъл преглед на това, кои територии са обхванати от предложението на БАН. Благодаря ви, заповядайте. Добър ден, казвам се Мария Лалева и съм операторска инициатива да спасим Карадере. Всички знаят за Карадере. Всички знаят за какво и да реч в момента и държавата и целият български народ. Най-добре. Така. И имам действително ясен процедурен въпрос по това, което всъщност се направило бавно. Има едни територии зададени, които да включват този национален парк. Защо? Моят въпрос е много прост. С прости думи ще го задам. Защо Карадере и местността наоколо не е вътре? При положение, че попадат в защитени зони по Натура 2000. Ама господине, не дейте прекъсва, вас никой не ви прекъсваш. Никой не ви прекъсваш. Моля да се изслушвам. Бъдете малко внимателни. Чувате ли? Не го слушайте, не прекъсвайте човек. Няма и тук някаква се намеса. Няма да стане. Престанете. Ако знаете ги парите и ги сложите тук на масата, ще го слушаме. Слушахме ви достатъчно, млъкнете. Млъкнете, човек говори напред. Бъдете малко внимателни. Ами бъдете малко толерантни хора. Господин Председател, почти ви изслушвайте. Нека да направим... Що за хора сте? А не скандал. Нещо важно,
нещо на национално значение. Кое му е национално, той някой трябва да го плати, бе? Разбира се, че ще го плати цялата българска държава и българските граждани. Не отговаря, не му отговаря на това човек. Моля. Кой го плаща? Тъй като не виждаме нищо. Да го платим на вас, няма да стане. Поставяте ме в много деликатна ситуация. Аз съм на гостия да бъда арбитър или пазар. Не може такива лъже за хора. Да ги извади парите и да... Господин Георгиев, специалните ме вземи пари, искам и аз да взема думата после. Хора, които искат да се изкажат, разбрахме вашия въпрос, ще го помоля професор Мечева да вземе отношение по въпроса. Иначе, вие вероятно сте се запознали колко броя резервати, защитени територии, защитени местности, поддържани резервати влизат в състава на проекта за национален парк Черно. 8. Но въпросът ми е защо карате не е вървен? Помоля професор Мечева да... Елата, заповядайте, седнете при нас. Здравейте на всички. Тихо! Считам, че няма да можем да обсъдим проекта наистина в неговата цяло отношение на биоразнообразието, защото той е създаден именно благодарение на различните видове, които са защитени по български законодателство, по европейски конвенции, на на базата на което са създадени териториите, които евентуално с вас трябва да обсъдим за национален парк. Първо ще отговоря на господина, който говори преди вас. Искам да кажа, че малките животинки и малките организми често могат да обърнат колата, ако те изчезнат от екосистемата. Затова съм ви показвала тук един хабитат от директивата. Че миди върху мезолиторални скали. Знаете, че те станаха жертва на инвазивен вид рапан, който ги унищожи. Затова и чистотата на нашето Черноморие ще бъде все по-лоша, тъй като черната мида е филтратор. Изчезне ли черната мида, дори и да пият областни управител на Варна вода от Терския залив, нещата няма да се получат. Така че всички организми имат своето място в екосистемата и изчезването дори на един от тях може да ни доведе до екологична катастрофа. Сега на вашия въпрос за Карадере. Да, натура зона е. Натура зона знаете, че има частни държавни земи и нашия проект предвижда само държавните земи. Частните имоти, за съжаление, както казахте, са неприкосновена собственост. Не е така. Така че при къде извинявам се, имате предвид, че това за община Бяла се включват само държавни имоти. Сега колегата по картирането ще ви представи как изглеждат имотите в Карадере. Да. С прискърбие трябва да кажем, че частните имоти, както и на плаж Корал, не могат да влязат в граница. Защо? Защо е това? Аз не имоти. Въпреки частни имоти, например в община Поморие, община Созопол. И по законодателство частните имоти не могат да влязат, само Това държава. означава, че по вашето задание изобщо няма частни имоти тогава. Отидете с вашата столица в Кинян, Северна Чакай, Корея. спокойно. Правете национализация. Няма национализация. Не е национализация. Би трябвало по задание, Той, който е правил национализация, да говори за национален парк върху Черноморие, да са изключително държавна собственост. Или общинска. Да, така е. Имоти да няма изобщо вътре. Но всъщност не е така. Запозната съм, има територии, които са и частни, но... А вие ме говорите, че за община Бяла в момента само за държавните имоти. Сега, ако трябва да го И разбирате колко однозначно се разбира. изчакайте малко да кажа две думи. Така. На който е изграден проекта е биологично разнообразие. За всеки един от организмите, които са защитени по директиви или имат някаква друга стойност, свързана с българско и световно законодателство, те са били съобразени. Налагането на тези карти, т.е.
започнем гъби, като започнем хабитати, флора, фауна, земноводни влечови, безгръбначни животни, всички те се налагат на един модел. Тогава ние получаваме една наситеност на територията с консервационно значими видове, както и наши собствени наблюдения, както и данни, които сме използвали от картирането на Натура 2000, и по този начин получаваме територии, да не говорим за птиците и да не говорим за единствения и най-голям понтика. Така че наслагването на тези територии фактически са определили главните места, които да влязат или да бъдат обсъждани за територията на парка. Кажете какво точно и кой имот в Карадере е този имот, който е държавен и който би могъл да влезе в границите му. Не, вие би трябвало да ми кажете, вие това ми казвате. Аз мога да ви кажа кои са частните, за които в момента се предвижда 5-звезден комплекс и са в граница с национален парк. Броя на имотите са 6350 и вие бихте могли да напишете, да зададете своя въпрос, да проверите дали тези имоти влизат там. Мога да кажа, че голяма част от кадастралните карти, от всички регистри често пъти не са и точни. Така че ние имаме най-доброто желание, каквото е ценно за... И последен въпрос към вас. Кажете ли още едно подробно проучване в района, местността? И на базата на него, на следващото обществено обсъждане, да коментираме отново. Тъй като в проекта участват изключително много специалисти, лични биологични групи, единствените неща, които заслужават да бъдат обсъждани, това е консервационната тежест на даден вид, на даден хабитат, които съответно се налагат върху дадена територия. Да го обсъдим, колегата ще ви покаже в момента картата и ако имате въпроси, задайте ги към него при картиране. Добре, благодаря ви. Благодаря. Имате възможност по-детална информация да зададете детайлни въпроси, да получите от екипа на госпожа Менчева, респективно от МОСВ. Госпожо Менчева, само за момент, ако искате направо заповядайте на масата, този въпрос, който зададохте вие от инициатива да спасим Карадере, ме кара да ви попитам следното. 0,75% е дела на частните земи, които са предвидени от вашето обследване по територията на цялото Черноморие да бъдат засегнати. 0,75% от общата квадратура на земите. Така че частни земи има. Професор Менчева е готова да ви предостави справка на базата на тези 6000 единици имоти, но трябва да разберете и довода на eBay. Консервационната значимост и консервационния статус на всеки един от насложените хабитатни общности е критерия, по който се предлага да се включи в парка или не. Така че изпратете запитване, нека да може и да се видим да разговаряме, но 0,75% от общата с частни земи в рамките на предложението от обследването за национален парк. Веднага ще ви кажа, макар че има качено на сайта. Държавна публична собственост 22,8%. Държавна частна собственост 39,5%. Изключителна държавна собственост 1,14%. Неустановена 1,85%. Обществени организации като собственици на земя 1,4%. Общинска публична собственост 1,33%. Общинска частна 28,6%. Стопанисвано от общината по определен ред 3,58%. Със собственост, една форма доста трудна за управление, 0,04% и частна собственост 0,75%. 52 461 хектара, от които 0,75% са частна собственост. Така че за конкретните имоти
Общинската не. Има публична общинска и частна общинска собственост. Какво е? Нека да ви отговарям на тази трибуна, нали? В смисъл, ще бъде обидно за хората, които участват в тази зала. Публична и частна общинска собственост. Това са формите, които общината може да стопанисва. Така, давайте следващите въпроси. Вие имахте заповядайте. Публична. Пуска част. Сте глупости. Какво значи сте? Не, Националната асоциация Българско Черноморие всеки един, в който пожелая веднага получава трибуна. Но не от столчето, а от трибуна. Ани. Чух си ли СМС? За протокола Карава след неден се казвам ръководител на Сдружението на ловците и риболовците в Лебър до град Бургас. С предварителната оговорка, че в момента тук не виждам колегите от Поморие и всякакъв път бяха. За да стане ясно присъстващите тук с каква представителност се ползват ловците, само да ви кажа, че в град Бургас живеят 4000. В дружеството членуват 1650, а на територията на регионалната дирекция по горите са 9000. Никой, никъде в нито едно от изследванията, направени в този проект, не е засегнал тази собственост. По-скоро управлението, стопанисването на тази собственост. Интересите, които засягат. И договорите, които са 15 годишни, сключени с държавата. Малко грубичко ще прозвучи, но мога да ви кажа, че част от екипа, който е изготвил проекта, въобще не е бил на терена. И въобще не знае за какво става това. В раздел 2.3.4.4 птици на документацията за обявяване на национален парк Българско Черноморие. Номер 70. Аз ще чета, няма нужда да ги показвам. И не искам и отговор. Тундрова ялевица, разпространена в Северна Европа и Северна Америка. Под точка 27. Тундров лебед в световен мащаб е незастрашен. В национален мащаб записан като критично застрашен. Забранен за отстрел в България и няма данни за последните 20-30 години да е намерен, отстрелян или ранен тундров лебед. Ако някой има други данни от 50, виждам, че има хора, нека да ги каже. Малко от микрофона постъпят. Няма се. Белобуза гъска. Гнездови ареал Гренландия, Финландия, Дания, Швеция, Нова земя. Зимовища в Западна Шотландия, Западна Ирландия, Холандия, Естония. Напълно е възможно през есенно-зимната миграция отделни птици да долитат до България, но това не дава повод да я включваме в видове, които да защити националния парк Българско Черноморие. От години се приписват данни от Червената книга в България, в която горския викас и сивата гъска са описани като застрашени видове. Основните гнездови зони и на двата вида в Средна и Северна Европа, както и в България, при подходящите обстоятелства може да гнездят по няколко двойки. Има такива случаи, лично аз съм ги наблюдавал в Бело. В България през ловния сезон се отстрелват между 8 и 10 хиляди викаса. Това са данни на Изпълнителна агенция по горите, могат да бъдат проверени. Докато в Средна Северна Европа ежегодно се отстрелват от 3 до 3,5 милиона птици. Нелепо е да се говори, че това е вид застрашен за България. Така, друго. През последните 30-40 години никой не е регистрирал гнездещи сиви гъски по Черноморското крайбрежие в предложената ивица от 2,5 км. Това, че 200-300 птици зимуват у нас, не застрашава популацията, която в момента е в възход в гнездовите сезони, там където гнездите. Сивата пачица в световен мащаб не е застрашена. В Червената книга на България е в критично застрашено състояние. И така нататък, и така нататък. За мраморна пачица и ред други неща. Искам да минем в другия раздел. В раздел Бозайници. Рис. В документацията е записано следното.
национална оценка. Видът е регистриран в България. Основно присъства в Западна Стара планина и Странджа. През 2006 година Странджа е записан звукотрис в размножителен период. Присъствието на рис в Странджа е възможно и тясно свързано с популация от Турция. През 2009 година заснет рис и в българската част на Странджа. Тази информация е изключително невярна. Защото през 2009 година има заснет рис, но в Осоговската планина, на 500 км от Черноморското крайбрежие. Поставените през 2012 камери в Странджа не заснеха рис. Твърдя отговорно, тъй като лично снег на госпожа Златанова или Златева, не помня, две от камерите. И много добре знам за какво става въпрос. И говорейки тогава с нея, с какво основно се храни риса, си направих съответните избори. За тези, които не знаят цялата, основната храна на риса е сърната. За вълка в документацията записано, национална оценка през 2000 година са били отчетени най-малко 1000 индивида. От тогава се отбелязва постоянна тенденция към намаляване на числеността до 700-800 при средна плътност 1 индивид на 5000 хектара, над 1000 метра над морска височина и 1 индивид на 10 000 хектара под тази височина. Заплахи и лимитиращи фактори. Целогодишно лов, намаляване на хранителната база, конкуренция и хибридизация с китащи кучета. Също невярна информация. Не е уточнено дали тези 1000 вълка са на територията на бъдещия национален парк или в цяла България. Ако цифрата е за цяла България, съдейки по надморската височина 1000 метра, то излиза, че тази информация е подвеждаща. Сигурно е обаче, че в последните 30-40 години от Обзор до Созопол в ивицата от 2,5 км не е намерено присъствие на лъвци. Категорично го твърдят. Това ми е работа. От 2000 броя, а отстрела варира между 350 и 400 екземпляра. За уточнение, регионална дирекция по горите ежегодно между 25 и 35 отстрела. По същия начин може да се провери, че копитният дивеч, който е основна храна на вълка, намаля или се увеличава, има ли е сърната, няма ли е, така нататък и ред други неща. Да. 3 минути. Те са все съществени неща, които са направо неочевадни, не знам как изглежда. Да, ще ви предложа нещо. Дискусията започва да ми харесва. Това са много сериозни доводи. Вие ги изброихте. Аз ще ви помоля следното. Явно има още неща в фактология. Бихте ли могли като колегите от Бяла да ги депозирате официалното становище? Ако щете дори... Задължително ще го направя. Искам само едно изречение и приключвам. Колко е работила екипа. В проекта на заповед, която е изготвена за обявяването на Национален парк Българско Черноморие, отдолу записано комитет по горите. От 1997 година този комитет го няма. Кой го е правил? Кой го е изготвил? Това е тази заповед. Специалисти, експерти. Благодаря ви. Да, благодаря ви. Заповядайте. Предлагам протоколите на Север думата. Предлагам госпожа Мечева и всеки един от нас, към който има въпроси, да ги записва. Не се отговаряме на всеки въпрос, а да записваме всички въпроси, след това да отговаряме на колкото така ще дадем възможност за повече въпроси. Заповядайте. Благодаря ви. Николай Димитров, кмет на община Несебър. Това, което каза и колегата от Поморие, аз съм съгласен и много голяма част от залата. Като кмет на туристическа община най-вече и всички черноморски общини, защото говорим за природен парк Българско Черноморие, аз мисля, че ние трябва да започнем да запишем в протокола и наново да се поставя въпроса каква е идеята, какви са мотивите за създаване на такъв парк, какво това ще допринесе до развитието, за развитието на туризма, бил той селски, бил той екологичен, бил той сезонен, бил той традиционен, бил той културно-исторически и така нататък. Защото аз съм бил на много форуми туристически и вече взех да избягвам тези форуми туристически, защото може би който не разбира отива на такива форуми, без да става въпрос за днешния форум, защото той е важен форум. Искам да запишем, има ли мотиви, с какво това ще допринесе за подобряване на живота, на хората, на черноморските общини, на туризма,
за опазване на околната среда, за опазване на природата и тогава, ако няма такива големи важни мотиви, едно просто нещо, следващото Народно събрание да се прегласува това решение, за да се почне от началото, защото говори се за екология. Ние правим примерно пречиствателна станция дълбоководно заустване, която е в тази зона природен парк. Претоварната станция също е в тази зона. Кочкарника, който е общински, също е в тази зона. И общинските гори, които са много повече от държавните в нашата територия, дори шефа на държавните гори в не се бъде тук, също са в тази зона. Ние не ги стопанисваме, не участваме в някакви проекти и други. Така че на мен не ми е ясно какви са идеите. Европейския съюз не налага, имаме ли някакви задължения. Какво това ще допринесе най-вече за местните общности? Защото всичко останало стават тези скандали, стават нелицеприятни сцени. Аз предполагам, че те гледат по медиите и не ми направи така добро впечатление, но хората са правят за себе си, защото, както казах, частната собственост е неприкосновена. Аз се навлеках много неприятности, когато застанах и защитих хората, които имат земеделски там, те имат претенция на Национална спортна академия, те нямат 1 квадратен метър държавна земя и много други. Така че аз мисля, че държавата трябва да има някаква децентрализация и трябва да се знае, ако се прави нещо, за какво трябва да се прави. Защото, както казахме, и преди мен колегата от Поморие, няма мотиви, няма защо това нещо трябва да се прави. Това трябва да бъде водещо, да се запише, това мнение да се даде и следващото Народно събрание всички тези комисии, които са там, да го направят. Ние по-предишното Народно събрание имаше комисия по образование, един от документи дадахме, сегашното Народно събрание пак има комисия по образование, пак навръща на същата изходна позиция за Национална спортна академия. И Босикнет бил лош или там гражданските организации. Нормално е да се изказват всички такива идеи, да се изказват всички мнения. Но най-важното е какво това ще допринесе за развитието на тези черноморски общини, защото черноморските общини са най-ощетени от цяла България, както каза колегата. Аз съм лоджия, но не съм ходил отдавна, нямам претенции за което тук се каза, но наистина дайте малко така по-научно и по-прагматично да се говори тези хора, които имат имоти на Черноморието, защото всеки си тачи бащините имоти, бащините земи и те си в правото си. Тук днеска нямаше много хора от Несева, но ние с моите колеги, с архитектите, с студията, ще анализираме това, което се предлага, но пак най-важното и най-важното, което личното покошката и лицето. Има ли смисъл въобще да се прави това нещо? Било ли емоционално някакво решение тогава на Народно събрание, защото в последните години ми прави впечатление, че когато стане някакъв град, и тогава се взимат така малко прибързани, малко емоционални решения, които не подлежат на някаква логика и на някаква основа. Това мога да го кажа аз, което господин заместник-министър каза, че не бива да бъде съдник да прецизира решението на Народно събрание, но ние като по-така долу в низините можем да си позволим да коментираме, затова нека да се запише, да се говори следващото Народно събрание. Наистина има нужда, какви са икономическите ползи, екологични и така нататък. И ако няма, това нещо просто да отпадне. Всяка една община си паркове, ето ние в Несева, примерно, разработваме един проект за опазване на черноморската флора и фауна, където ще има живи Царево и Приморско. Директно и това е записано в протокола. Протоколът помолиха да се запише, че те са категорични против национален парк, създаването на национален парк Черноморие. Това е тяхната позиция. Вашата позиция е също ще бъде отразена, а това е да се докаже има ли някаква принадена стойност, генерира ли някаква допълнителна стойност, полза на хората, икономиката и околната среда, създаването на такъв парк. Трябва да бъдете сигурен, че поне за личен план, не съм свикнал да се оставя нещата недовършени, ще бъде направено предложение, както искаме в Народното събрание, в рамките на този парламент. Дали парламентът ще работи, кога ще работи, ще успее да вземе решение, не мога да кажа, но от страна на МОСВ ще има на базата на тези дискусии и дебати генерирано такова предложение, което да излезе от МОСВ към парламента. Очевидно, най-вероятно, следващия парламент ще ги решава тези въпроси, но нашето желание е тази дискусия, сега се очертава по общите граници и територии на възможен парк, да слезе
до агломерациите, до административните единици на територията на самите общини и кметства и там вече да продължи извън активния сезон, така че да има време за по-сериозно присъствие. Благодаря ви още веднъж. Да, за мен благодаря. Заповядайте, от Ява иска думата, Оскар Вие, след това община Бургас. Главна битка. Да. Добър ден на всички. Казвам се Йордан Чернев, съм представител на Общинска администрация в Бяла. Понеже заговорихме на темата становището на кметовете на общини по изготвеното предложение за национален парк, ние с тази цел сме тук, колегите от Общинска администрация, от инициативния комитет, да заявим отрицателното становище на кмета на община Бяла. И в този дух искам само господин Костадинов, няма папка към вас, просто на 4-ти е изпратено от вас писмо от кметовете, да се имам кметовете, че няма постъпило при вас становище от кметовете на общини. На 3-ти имам обратна разписка, с което ние няма как да възразим. Ние просто ви уведомяваме за констатиране от нас нередности по изготвяне по обхват и граница на национален парк. В тази връзка бих искал да отговоря, ако ми позволите, на госпожа Ладева, защото част от териториите на КРДР не са включени в парк. Защото там има приети подробни устройствени планове и тези територии са отредени за организиране. Също така, ние сме в това уведомително писмо сме подчертали, че много от държавните земи в момента не са държави. Те по някаква или друга причина са били изключени от горския фонд и са били предмет на разпоредителна сделка в на държавата и в момента имат други собствени. Няма как ние да замълчим и понеже това е станало било със становище на главния архитект, било със заповед на кмета на общината, да бъде приет там подробен устройствен план за състояние на регулация, за да бъдат включени от горския фонд и за да бъдат предмет, както ви казвам, на разпоредителна сделка. В обхвата и границите на националния парк има включени доста имоти, които са публична общинска собственост. В частност, това са имотите отредени за изграждане на инфраструктурни обекти и пътни артерии. Тези имоти са отнети веднъж вече от хората, с някаква цел. Становището на кмета по този въпрос е, че тези имоти трябва да бъдат изключени от обхвата и границите на националния парк. Искаме да бъде направен достоен преглед на проектното предложение и да бъде съобразено, ние сме ги цитирали, но нека да не отекчаваме аудиторията на място и в по-големи подробности, да ви представим документацията относно приемане на клубове, които да бъдат изключени от проекта. Също така мисля, че имаме архиви на изповяданите сделки. Това е общо взето. Държим да бъде записано в протокола, че позицията на кмета на община Бяла е против приемането на така предложения проект. Благодаря ви. В тая връзка и подкрепа на нашето твърдение представяме днес и тези 200 подписа, които са представени на вниманието на господините на община. Благодаря ви. Изчакайте малко, имаше въпрос към вас. Коя документация? Ако искате на обсъждането в Бяла да ги коментираме, да не отичаваме, има и други хора, които имат. Ние сме били винаги коректни към вас, нямате за сега опит за предоставяне на достъп до обществена информация, каквото сте пожелали, сме ви го предоставили. Благодаря ви много. Изключително важни и сериозни поводи, особено по отношение на собствеността на земята. Нещо, което обследването на БАН не е имало как да вземе предвид, тъй като информацията за това е в... Кадастралните регистри. Да, в КВС и в... Хайде да го заязваме това, пак и това е. Добре. Това показва, че още веднъж решението за детайлни обсъждания и дискусии на място в рамките на общините на административните единици е само в плюс на това дали ще има парк или не.